Така като казахме за завръщане, за завръщане 2. В, в този филм, защо човек реши, че... Не знам дали ти, извинявай, мале, аз как го казах? Аз ги решавам повечето неща. Добре. И Башар. Нали, да. Така че да, има голям шанс да, да така. А, ти, а, дали, а между другото, тук, е, тук имам нов трейлер, който го пускаме утре, други ден, между другото. Да, да, ако да. Искаш, дай го на... По-добре на него. Защото звука му не е финиширан. Дай, ама ще стане. Добре, бе, как решихте, че трябва да става това нещо за къща въпроси? То не е точно за къща. То става просто точно за онзи приятел, който сега е неприятел и тогава не е бил най-близък, обаче е едно такова келеш детенце, дето е пораснал. Извинявам се, нали, ако грешно използвам думата. Не, бе, ти думата, го използваш. Абе, виж сега, ние се събрахме с Башо, понеже снимахме един филм преди това Нокаут и видях, че... Страховен филм, между другото, брат. Е много ти бъде. Да. Аз с този филм фалирах и ме дадоха на съдия изпълнител и всякакви неща и такова. И аз тогава си казах, може би трябва да си намеря ко-продуцент. Беше, кажи, да, ами снимахме в Ню Йорк и снимахме с един актьор Гари Дордан от CSI, който е много як актьор. И аз, нали, в смисъл, това беше филма, който си представям, нали, това е моят филм, който искам. Аз много се кефа на бойни изкуства, много се кефа на музика. Да. И си казвам, много се кефа на роки, примерно много се кефа на Дезан. Музикални филми, да речем, Дорс или Straight Outta Compton и така нататък. И намираме черен актьор, който пее, нали, както трябва и такова. И си казвам, искам да направя филм, който да е смес от филм за бокс и филм за музика. Да. И не ме интересува хората дали ще го гледат или не. Те после не го гледаха много. Но няма значение. Казах си, ще направя това, което ме ме кефи. И взимаме Гари и си казвам, ще снимам в Ню Йорк, защото от дете съм си мечтал да снимам в Ню Йорк и така нататък. Обаче отиваме в Ню Йорк и парите ни свършиха и аз имах една кредитна карта. И започнах да плащам за техниката с кредитната карта, за хотела, за другите неща и такова. И в един момент прибирам се в България. И си казвам, не, ще намериме пари, ще го намерим, ще го направим. В смисъл така. И не мога да ги намеря. И почва да ми звънят от банката, аз почвам да им затварям, почва да ми звънят други хора, на които им дължа пари, почвам да ми затварям. И в един момент опитах там да имах една друга сметка и в един момент даваха ми на съдия изпълнител, не знам си какво си и така нататък, заради този филм. Взех някакви заеми и така нататък и бях в абсолютна дупка тогава, той в личен план бях. Тогава се разбеждах, няма значение, това са глупости. И тогава бях такъв, добре, аз в момента дължа пари на сумата хора, запорирана ли съм от всякъде и така нататък, какво да направя по дяволите, за да се измъкна от тази ситуация? Да. И хората в такива ситуации искат да се измъкнат веднага, да измислят някакво бързо решение. И тогава бях с Анджи, която ми си спи в краката и почна да слушам някакви аудиокниги и така нататък и си казвам, добре, ако днес започна да правя по едно нещо, всеки ден в посока на това да направим нов филм, защото тогава се обадих на Башо. Едно нещо, в смисъл, една страница от сценарий, едно обаждане на спонсор потенциален, един имейл, едно отиване на локации, примерно, едно намиране на техника и така нататък. По едно нещо, да. Всеки ден, да видим дали нещата ще се получат. И си спомням, че на 1 декември 2018 започна да пише сценария на завръщане. На 5, нали, казах си, една страница. Всеки ден се обаждахме на някакви спонсори. На 5 февруари написах първия вариант на сценария. На 3 юни 2019 бяхме събрали 500... От всеки ден обаждане бяхме събрали 505 000 лева за бюджета. За филма? За филма. На 18 октомври 2019 излезе. И вече декември аз си платих абсолютно всичките неща. Какво нещо? Да. Но нямаше ден, в който аз да не правих нещо в тази крачка, посока. Крачка, да, обаче по-малко. Ето. И от тогава си казах, добре, окей, ние всички искаме някакъв instant gratification, нали, искаш веднага ти се случат нещата. Да. Но реално погледнато, ако правиш нещо всеки ден по-малко, ти първо, че не го усещаш като тежест, защото ти го правиш за един час. Да. И след това си правиш други неща. Второ, ефекта на натрупването толкова работи, твоето подсъзнание и съзнание толкова работи в тази посока, че ти автоматично раждаш нови идеи, раждаш нови варианти и така нататък, и така нататък. И това беше някакво супер яко нещо, което се случи в крайна. Ти, знаеш, аз колко имах нужда сега това да го чуя сега в момента, защото аз до сега стоях горе, ето Любо и моите момчета тук ми викат, братле, не сме те виждали толкова с духан. Аз горе на дивана преди тия дош. И аз мазан човек. Не дължа пари на никой. Обаче съм в така дупка. И съм такъв сега, какво правя, нали, в каква посока е, какво си. Но това, което на мен ми хареса в тази история, дори и за това за завръщането на парите, ми харесва, че ти го казва, че то всъщност, дори и това да върнеш парите,
да направиш и хубав филм и да си догониш целта. Всичко това е започнало не в деня, в който го правиш, а в деня, в който ти е хрумнало, брат. И цялото това нещо, дори извръщането на парите започва тук. Ти си го започнал тук. Ти сега го каза. Аз бях в дупка, развеждах се, случваха с текви тъпоти. Обаче в един момент тук това нещо е као. Променяме го. И ти си направил две завръщания, не знам дали знаеш. Да, така, освен обаче... филма, си направил и завръщане на тебе самия. Даже си направил и завръщане на банката. Знаеш какъв беше проблема? Знаеш какъв беше проблема? Защото това, което така е, първо това ми гениално. Дойде, това, което първо ми дойде, беше да обвиня някой друг. Нали, да. Това, което правим. Нали, в смисъл, влизаш в някакви проблеми и започваш. Абе, ако този не беше направил това, или ако времето беше по-лошо, или ако бяхме пуснали филма в друго време, или да не знам, някой друг да. Е такъв, в смисъл, човек си търси извинение как да не поема отговорност. Да. И в един момент си кажеш, аз съм виновен за абсолютно всичко. Да. Аз съм сценарист, аз съм продуцент, аз съм режисьор, аз играя на всичкото отгоре и така нататък, да, аз съм шофьор, аз съм инвеститор и така нататък. Кой по дяволите ти е виновен? Ти си виновен. Какъв е проблема? Намери си човек, който да ти запълни проблемите, които ти, с които ти не можеш да се справиш, в случай тогава се обадих на Башо. И си поеми отговорността, виж къде си сгрешил. Но това беше много трудно. Разбираш, защото да. Егото ти те бута в другата посока. Нали? Майко, ти си, мила. Да, ти си в такова. И другото, което е, ти си в проблеми. И, нали, имаш да решаваш много проблеми. Искаш сега да ги решиш, а не след една година. Да. Обаче, ако изчакаш, се случват. Но това е просто е, че в повече случаи ние не чакаме. Нали? Това е. Аз тогава нали, останах сам с кучето и почвам да разхождам всеки ден. И слушам музика. Нали? Да. Нали, нормално. И в един момент аз се разхождам час и половина сутрин, час и половина вечер и почнах да повтарям едни същи песни. Ти си музикант, нали? Да. Сигурно слушам много повече, но да, аз съм доста по-ограничен от това, нали? Какви песни да слушам, нали? Не търся чак толкова много. И си викам, добре, дай да пробвам нещо друго. И почнах да слушам някакви видеа в YouTube, някакви други неща. Минах на аудиокниги, чувам един израз. Амор фати. Знаеш какво е амор фати? Не. Амор фати, то от Ницше идва, той е също свързан с стоицизма. Амор фати, обичай съдбата. Love of fate. Да. Той казва, ако и други думи, обичай това, което ти се случва. Мисъл, случи ти са някакви гадости. И обаче, нали, идеята е следната. Ти ако не обичаш това, което ти се случва, значи не обичаш живота. Дето се вика, ако не обичаш лошите неща, да. Които ти се случват, значи не обичаш живота, да. Защото бягаш от тях. И реално погледнато всяко лошо нещо, което ти се случва, ти го възприемаш като такова, обаче ти не знаеш дали това е кофти, защото след това, както в този случай, нали, аз правя филм, провалям се по някакъв начин, губя ужасно много пари, развеждам се и така нататък и така нататък. Обаче по някакъв начин това ме отваря, дърпаме към себе си, също се откривам, че аз не съм поемал отговорност за много неща. Не съм бил съпруга, който трябва да бъда с жена ми, примерно. Не съм. Не съм. Си продуцирал филмите както трябва. Направил съм много грешки. В един момент осъзнаваш какви са проблемите. Приемаш си, преглъщаш си егото и си кажеш, добре, окей, дай сега да видим да направим. Окей, да. Отпадна това, отпадна този вариант. Това не мога да го правя, това не мога да правя, това не правя. Тук греши и така нататък. Но приемам, дай да сега се концентрираме върху пътя, който може да стане. Значи е добре, че се е случило това нещо. Стига. Така че ако сега с нещо се пребеш, някой те пребе нещо или каквото така, аз много се кефа, че съм в подкаст и мога да кажа пребе и такива неща, защото може това не се случва. И нали, ти си кажеш, окей, сега баси как се пребах. Обаче откъде знаеш, че след 5 години това ще е пребавка, защото това мога да научи на нещо друго.